Здравейте хора, днеска сте си Джулена 2.3 и ще ви покажа как се тегли мап на Minecraft Singleplayer. Първо, влизате в Google. След това влизате в този сайт, аз ще ви го дам долу. А избирате си, например, да кажем City. Тук избираме, търсим, да кажем този. А цъкаме и търсим сега Download. Ето го. Сега. Хора, аз ще спра докато ми се изтегли. Така, ето тук. Цъкаме Download и чакаме. Сега ще спра още веднъж. Хора, изтегли ми се и сега го отваряме. Или не, защо ще го отваряме? Влизаме в търсачката, пишем процент. %. Ето е папката. Търсим .minecraft, на мен ми е последното. Saves. Тука. Чувате тук. Отваряте го. И оставяме тези 4 неща тук. Не знам защо ще 4, но да го приемем така. Сега да отворим Minecraft. Ето. Ами скоро. Не знам дали ще стане. Така, отворим се. Цъкам Single Player, сейв се тук. И трябва да е колко много има. Е това, например, да кажем. Тук. Чакаме. Ето го хора. И така пише кой го е създал. Ето го целият свят. И моля, харесайте това клипче.